Първият месец на 2015 година Мини Марица изток приключи с рекорден добив на въглища за този период на годината. С реализираните 3 милиона 321 хиляди тона през месец януари, дружеството преизпълни бизнес плана за добив на въглища с над 127%, информират от компанията. В рудник Трояново-Север добитите въглища са над 1 милион 258 хиляди тона, в рудник Трояново-3 1 милион 98 хиляди тона, а в рудник Трояново-1 над 965 хиляди тона. Общият производствен резултат на Мини Марица изток през месец януари е само с 2304 тона по-малко от най-високия месечен добив в историята на дружеството през последните 20 години. Той бе постигнат през месец октомври на 2013, когато миньорите от Мини Марица изток добиха над 3 милиона 512 хиляди тона въглища. През 2015 година бизнес планът на дружеството предвижда добив на въглища от 27 милиона 350 хиляди тона и разкриването, транспортирането и насипването на 101 милиона 425 хиляди кубически метра земна маса.